госпожа Гайдарова и на техните прекрасни синове, на Гошко и на Митър. Заради това, че направиха тази изложба. Първо заради това, че това е един изпълнен дълг към желанието на Въчко. И второ, защото ни събраха всички тук. Хората, които го обичаме. Хората, които искаме да видим отново неговия свят, с неговото продължение. Хората, които знаем, че докато има неговите картини, неговото име ще ни бъде едно от най-близките. Защото с такива хора като Вълко Гайдаров ние се измерваме чистата си същинска представа за художника. Не за човека, който маркира това, прави се на такъв, демонстрира бохемство, а човекът, който в сърцето си е художник. Това не се имитира. Това го носиш и във всяка една от картините ти го виждаш. Защото във всяка една от картините успеш да намериш душата на човека, това означава, че ти си го прегърнал. А за тези неща много точка няма. Защото всеки един от вас, дори най-полярната картина, която смята, че обича толкова много и я познава безкрайно, в момента, в който я види отново, той ще гледа с нови очи. Защото там ще открие още нещо. Защото Вълко Гайдаров е от художниците, които умеят да виждат нещата отвъд. Затова преди малко използвах словосъчетанието майстор на видимите образи на невидимите неща. Човекът, който може да нарисува меланхолията, човекът, който може да нарисува радостта от слънцето след дъжда, човекът, който може да нарисува младостта, без да е показал хора, човек, който може да нарисува детството, без да рисува детенцето с колелото и с пръчката, която го тика. Аз не мисля и не искам да спекулирам с вашето търпение, защото всеки един от вас тук сам ще се тръгне от тази изложба с най-новите си пристрастия към Вълко Гайдаров. Но за всички уния, които познавам и имат отношение към Въчко, някакси ни върви, че го няма. Ние си мислим за него като човек, който е излезъл някъде, учил някъде. В момента той вероятно от някъде не поглежда и както вероятно си знаете, с неговият постат, леко ще го дига надолу и каже, ето събрах се. Да, не знам дали е така и някакси. Но съм убеден, че в момента ние с любовта си към Вълко и неговите картини тук се срещнаха. Затова едно от най-прекрасните неща, които можеше да ни се случи още повече на третия месец след неговата смърт, вместо някои други неща, е тази изложба. Защото за мен, надявам се, че за всеки един от вас, това е поредната възможност ние да го пригърнем, да пустим така и да се потопим по рамото. На всички вас искам да пожелая наистина една много човешки, искрена среща с тези картини. Вие го познавате, вие го обичате. Намерете си една картина, която най-много ви допада. Запазете се в душата, тъй както на Велик ден се отнасяме свещицата вкъщи. Ако можем да го направим това означава, че прегръдката ни се състоява. Още веднъж с благодарност към семейството Гайдарови, което толкова много обичам, с благодарност към подариците на културата за тази чудесна изложба. И разбира се на общината. Просто, защото няма как да ги отделим. Вълко, Смолян, Вълко и художниците на този град. На добра част на изложбата художниците са привилегировани хора. Всички ние отиваме си, оставяйки се да или не. Докато те просто си остават. Те нямат шанса да се загубят, още повече, когато са талантливи като него. На добра част на изложбата, на всички от вас она е тиха, спокойна радост, за да самите си. Заповядайте да взете.
Добре. Ще се появи скоро. Скоро ще кажа. Ще се появи. Добре.